защото вие виждате, че на национално ниво нещата са по същия начин. Миналата седмица Българската социалистическа партия вкара едно предложение за 20 милиона в национален мащаб струваше това удоволствие, което искахме да го предложим. Да се изравнят помощите, които полагат майчинските, с минималната работна заплата, да се размерят по този начин. Управляващите се отказаха. Защо се отказаха, никой не знае. Аз знам. Защото за тях социалната грижа, мъка, чувствителност им е чужда. И то е естествено. Естествено, когато една дясна партия управлява, тя се грижи за богатите, тя се грижи да им създава на тях условия, тя се грижи за тях всичко да е прекрасно, тя се грижи да има пари, с които да им плаща държавни обществени поръчки. И социално, само да довърша, извинявайте, а социалните грижи за обикновения бедния човек, това е на последно място. Тя даже може да не се обръща внимание, защото от него какво можеш да получиш, освен неприятности и оплаквания? Ясно е, или поне така трябва да бъде, управляват ни тези, за които ние сме гласували. В този ред на мисли от Патриотичния фронт излезе предложение за това, че за да се въведе задължително гласуване, да се прибегне към глоба от 50 лева и лишаване на помощи за период от 3 месеца на всички онези, които не гласуват. Как ви се струва тая идея? Като всяко нещо, което Патриотичния фронт предлага в областта на изборите и националната политика, ми се струва, ако използвам тази дума, патриотарски. Не патриотично, а патриотарски, да. Точно това е популизма. Точно за този популизъм, с който започнахте да говорите. Защото теоретично да си представим, че това се случи. Аз не говоря с популизъм, а говорих за популизъм. Да. Точно за това, за което говорих, извинявайте. Да си представим теоретично, че това стане закон. И питам аз, кои са най-заинтересованите от социални помощи, кои получават най-големи социални помощи, за кои получаването на социални помощи се е превърнало в бизнес и професия на етноса им, и кой ще тръгне да гласува тогава. И дали това, което се прави от Патриотичния фронт, не е насочено в тази посока, за да можем да си поевтиним усилията по управляването на една група хора, които лесно се подават на манипулации по отношение на гласуването. Това е от едната страна на въпроса. От другата страна на въпроса питам аз какво правиме с българите, които живеят в чужбина и за които не се създава достатъчно условия да гласуват. Махнете електронното гласуване, аз ви казвам, че в близките 10 години такова няма да бъде въведено, не защото някой не иска, защото не е възможно в близките 10 години да се организира тези защити. В този момент бих желала да припомня това, че действително вие сте и против електронното гласуване, и против въвеждане на задължително гласуване. Аз съм против електронното гласуване в днешните технологични дадености. Тоест, когато днес няма гаранция... При тези обстоятелства, тези възможности, това ниво на информационните технологии, когато няма възможност да контролираш от една страна индивидуалността на вота, а не че някой друг гласува между теб, от друга страна нямаш възможност да гарантираш неговата анонимност. А това са два проблема, които взаимно се изключват. От една страна да си гарантирал анонимност, от друга страна да си гарантирал индивидуалност. Защото когато гарантираш индивидуалност, както се прави в банките и ми го дават като пример, тази индивидуалност се гарантираш с името на човека, с неговите данни, било биометрични, било електронни и така нататък. Ако по този начин ми гарантирате и моя вод, тогава те освен, че ще знаят кой съм аз, ще знаете как съм гласувал. Къде отива тайната на вода. Нали разбирате? Така че не съм против електронното гласуване, а съм против електронното гласуване с днешните технологии, с днешните възможности за манипулация. Но съм категорично против задължителното гласуване. Да въведеш задължително гласуване, това означава да признаеш, че ти като политическа сила си се провалил, не можеш да заинтересуваш хората да гласуват заради твоите идеи, заради това, което ти им предлагаш, и ги караш да гласуват, защото ще трябва да плащат, ако не гласуват. Това нормално ли е в една демократична държава? Добре, само още един въпрос, за да довършим темата с гласуването, независимо дали задължително и не задължително. В България, за съжаление, вече години наред не сме ли свидетели точно на това? Никой от нищо не се интересува и всеки втори българин, да не кажа, че всички българи твърдят, че дали ще ни управлява БСП или ГЕРБ е едно и също и слага знак на равенство. Тук забодахте един пръст в една дълбоко кървяща рана и много правилно намерихте онази чувствителност, която би трябвало всички политически сили да проявят. Аз даже ще разширя малко въпроса. Хората са абсолютно прави. И ако дадем пример с
европейските партии, Европейската народна партия и партията на европейските социалисти, ако отгоре на техните програмни документи махнете антетката и им ги размените, те няма да забележат. И това е проблема. Това е проблема и на онзи манифест, който преди няколко дена излъчиха 4 професори, който говори няма ляво, няма дясно. Това е проблема на 25 години преход, в които се опитват да ни убеждават, че няма ляво, няма дясно, всичко е едно и също, всичко опира до 2% данък и това е. Искам дебело да подчертая, докато има частна собственост върху средствата за производство в особено големи размери, които са структуроопределящите, има и ляво, това са онези, които са лишени от тези средства, онези, които продават труда си, в това число даже да го продават под формата на собствена фирмичка, която обслужва някого, но пак продават собствения си труд на някой, и онези, които печелят. И пропаста между тези две категории се увеличава. От една страна расте броя на левите, като класа, като унеправдани, от друга страна намалява броя на онези, които са собствениците. Но в същото време тези, с които с намаляващ брой, притежават 90% от световното богатство, от 5%. Да, това също е тенденция, която наблюдаваме. И това докато съществува, да се говори, че няма ляво, няма дясно, ни довежда именно до това хората да не се интересуват кой ги управлява. Мисля, че Българската социалистическа партия се е направила извода и на този конгрес, който ни предстои, ние ще говорим за идеите, ще говорим за лявото. За какво наистина се наричаме социалисти и каква е нашата цел, за да можем наистина хората да ги агитираме да гласуват за своето бъдеще, а не заради 50 лева или 1 месец или 3 месеца лишаване от социални помощи. Добре. На тема гласуване слагаме точка. Въпросът, с който бих желала да сложим точка и на разговора като цяло. Каква трябва да е според вас, господин Ерменков, позицията на страната ни по отношение на бежанската криза? Не случайно отправям тая вечер този въпрос. Знаем, в Брюксел днес се събраха лидерите на 28-те страни членки на Европейския съюз, плюс Турция, която обсъждат какво ни очаква и какво трябва да ни е поведението. Дали всички заедно, или както ни дава пример Унгария, всеки да се спасява според националния си интерес? Госпожо Гандова, ние сме в момента в ситуацията на Унгария. Не като позиция, а като фактическо положение, към което те се стремят. Ние сме оставени на самите себе си. За съжаление. Защото ние сме пълноправен член на Европейския съюз. Ние сме изпълнили всички технически ангажименти и отговаряме на всички технически изисквания да бъдем част от шенгенското пространство. Което шенгенско пространство, последното нещо е, че можеш да пътуваш както си искаш между страните. Основното е разходите, които отиват по охрана на границата. Те са солидарни за шенгенското пространство и хич ги няма за България. И ние в момента се явяваме външна граница на Европейския съюз, пазейки Европейския съд от бежанци. Т.е. задължени сме да го пазим от това нещо. В същото време обаче го правим за собствена сметка, за разхода на нашите данъкоплатци. Няма го това, тая европейска солидарност, няма го Шенген, който да поеме разходите, който да поеме част от тези неща, които са. Това, което се коментира през последните месеци, не сме в Шенген, а пък пазим цяла Европа. Абсолютно. И точно това трябва да бъде националната позиция не на Борисов, защото Борисов, за съжаление, освен собствена позиция, собствен пиар, други позиции няма. Неговата важна цел е някой да отиде да го потупа по рамото, да се ръкува, между другото, с Камерън пред онези съоръжения, които ние по времето на Орешарски направихме, а не те сега, защото те сега нищо не са направили, нали? Но да се похвали какви съоръжения има. И него малко го брига, извинявам се за думата, какво става в България и какво става за него го интересува той как е вътре. Тази позиция той трябва да я постави даже с условията, не да ми казва, че ще поставя вето на някакви решения, защото имало 60 фермера на границата с трактори, а защото не сме в Шенген и да каже, докато ние не влезем в Шенген, България няма да гласува за вашите решения. Ето това трябва да бъде позицията на един премиер, който стои гордо и който защитава националния интерес. Има ли действително поводи за тревога и има ли... Да, до тук ще... Има ли поводи за тревога за мястото на България по отношение Турция и Русия? Защото това е една друга тема, която също произлиза от тема бежанска криза. Място за тревога има не
на България по отношение на Турция и на България по отношение на Русия място за тревога има, че в момента правителството... Защото се създаде в Народното събрание такава комисия, тази комисия, аз съм гласувал против нея, не искам да коментирам, ще изпадна в конфликт на интереси. Породиха пък едни други... Така че аз съм гласувал против тази комисия, не искам да я коментирам. Сигурно хората, които са гласували за, може да ги поканите да ви кажат защо са гласували, имат аргументи. Аз нямам. Но, пак казвам, проблема, който съществува по отношенията, не е между отношенията на България, че се намира между България или че се намира между Турция и Русия, а това, че България с правителството на Бойко Борисов начело, повтарям с него начело, няма национално отговорна позиция, в която да защитава интересите на държавата. Че се заиграваме от една страна с Турция и турските лекарства, в които премиер има много силна роля по отношение на обмен на някакви лекарства, дарени и други такива, в крайна сметка става въпрос за бизнес интереси. От друга страна се опитваме да се заиграваме с Русия, че моля ви се, всичко ни е наред с вас, само чакаме някой от Европа да ни даде знака и да тръгнем да работим. И забравяме, че България се намира на място с историческо минало, с икономически дадености, които няма откъде да се откажеш от тях, и стратегическо място. И вместо да се чудиме какво ни е мястото, отдавна да сме станали един мост между Европа и Русия, с две тол станции от двете страни, и който минава по този мост си плаща. И тогава вече няма да имаме проблеми с бюджета на общините, няма да имаме проблеми с бюджета на държавата и няма да имаме проблеми с безработицата. И младите няма да си ходят от България, а ще остават и ще работят в България, защото това ще бъде едно цветущо място. Но докато имаме това правителство с този премиер, който ми се брои за безалтернативен, абсолютно правилно е, България няма да има друга алтернатива, освен тази, която е сега, да се доразрушава. Извинявайте, може да съм бил малко по-остър. Благодаря ви за този разговор.